хора, които имат желание да живеят нормално и спокойно, да се отдалечат от Люлин просто. А ти ако имаш Астън Мартин, къде ще го паркираш? Със сигурност няма да е тук в центъра. За 5 минутки на инвалидно място? Тук? Не, никакъв. Абсурд, добре. А в Перник на центъра? Не, там не стъпвам. Добре, а къде би го паркирал? Със сигурност в гараж. Само в гараж. На сигурното разчиташ. Само единствено в гараж. Ако имаш Астън Мартин, къде би го паркирал? На центъра, разбира се. Би ли паркирал Астън Мартин за 300 бона в Люлин? В Люлин точно не бих. А в факултета? Ептен. А къде би го паркирал? Би го паркирал в Княжево някъде, над сладкарница, над която имам, все пак съм фик историар. А в Княжево би ли го оставил без аларма, без да го затвориш? Да, Включиш? напълно, защото самата кола Астън Мартин би трябвало да си има проследяващо устройство навсякъде и да я следят, така че не ми трябва да заключвам. Ако някой направи гафа, ще го направи и ще загази. Сега е момента за апартамента, сега е момента за апартамента, Паузбет история. А ти знаеш ли, че палмите раздават Астън и Мини?